Здравейте, приятели! Сега ще ви разкажа как приготвих днес спагети. Нарязах тиквички, патладжан, лук, чесън, домати на купчета, след което ги пасирах в блендера да станат на сос. В купата на кукъра сипах около 2 лъжици олио, въпросният сос, сложих около половин пакет спагети и литър вода. Пуснала съм ги на програма Noodles, която излиза за около 3 минути. Сега ще изпусна парата, за да видим какво се е получило. Не ви показах как точно правя режа купчетата, смилам ги в блендера, защото мисля, че това няма да ви е особено интересно. Затова реших да ви го разкажа само, как точно съм процедирала, за да направя тази порция спагети. За 3 минути дали ще са станали, ще видим. Това е моят първи опит. Надявам се да съм полезна на дамите, които имат този кукър, които са си го закупили. Тъй като всички клипчета, които намерих в нета, са само на немски, дори на английски няма. Аз английски разбирам и руски, но с това се опитвам да правя някакви клипчета и надявам се да са ви интересни. Така, парата почти е готова. Обезвъздушена е. Сега ще отворя капака, за да надникнем вътре. Надявам се всичко да е окей. Още съвсем малко пара изпуска. Да, вече почти няма пара, която да излиза, така че можем спокойно да отворим кукъра безпроблемно. Капакът всъщност така. Ето. Така. Както виждаме, естествено, че все още нещата се готвят. Както ви обясних и предният път, при затворен капак, ако оставим за около 20 минути кукъра, без да го изключваме, без да го пипаме, налягането само се спада, но през това време яденето продължава да се готви. И така изглеждат нашите спагети. Сварени са идеално. Може би са леко безсолни, но вече това е въпрос на вкус. Всеки ще си ги вкуси, кой както желае. Ако искате с соев сос, ако искате с сол и някакви допълнителни майонеза и така нататък. Довиждане, до нови срещи!